Ако знаете какво разбрах, да речем, днес съм облечена в жълто или в кафяво и се чувствам много самотна и искам да привлеча вниманието на мъжете, да, ама няма да стане. Как защо? Защото не съм избрала правилният цвят. Или както биха казали в някоя реклама, цветовете имат значение. Например, всяка жена има цветове, които са подходящи точно за нея. Как обаче разбираш кои са те? Това ще ми каже една жена, която преди години решава да смени изцяло работата си и да се захване с моден дизайн. Казва се Маргарита Асадурова и е създател на първото студио за индивидуални анализи на цветовете и женския стил. Няма жена, която да не си е мечтала поне веднъж да облече мъжа до себе си, както прецени тя. Най-новия хит сред звездните двойки е да се обличат еднакво. Като едно от поверията е, че по този начин ще имаме по-дълга и хармонична връзка с партньора си. Макар Дженифър Анистън винаги да е предпочитала по-елегантното облекло, вече е заложила на рокерски стил покрай гаджето си Джастин Теру. Английската икона на модата Кейт Мидълтън, освен че държи самата тя да изглежда безупречна и тематична на всяко събитие, явно старателно се грижи и за визията на съпруга си принц Уилям. Друг ярък пример за това да обличаме партньора си като нас е певицата Кети Пери, която държи гаджето и Джон Майер винаги да е облечен в същите цветове. Певицата Тейлър Суифт не държи да бъде властна като останалите си колежки и сменя стила си винаги спрямо партньора, с който е. Явно това да обличаме партньора като нас не даде успех на българската звездна двойка Николета Лозанова и Валери Божинов. Или може би той е взел тайно някоя от любимите й рокли. Сега ви представям създателката на първото студио за индивидуални анализи на цветовете и женският стил Маргарита Асадурова. Маргарита, ако искам да изглеждам по някакъв начин като някой, това е точно като те. Благодаря, Марта. Това е най-красивото нещо, което съм виждала. Знаеш, тази диадема, този шарен, хубав жакет. И понеже започнах с една шега в началото, че ако искам да бъда забелязана и харесана, може да съм избрала грешния цвят, мисля, че ако ето това подбера, няма начин да не бъда забелязана и харесана от мъж. Ами, принципно да. Всъщност, аз тази шега, бързам да кажа, че има то истина. не е шега, да. Не е лишена от логика. Не е лишена от логика. Само едно нещо искам да подчертая. Не става дума за правилен или грешен цвят. Става дума за твой цвят. Да. Правилният за мен цвят. Да. Аз наблюдавам от доста време, се занимавам с тези неща. Вече около 6-7 години. И доста хора са минали през студиото. И виждам, че много хора имат така, подхождат грешна много... представа за себе си. Първо грешна представа за себе си и то, бих казала, много критична, свръхкритична представа за себе си. Имаше преди известно време една реклама на Шумян, една известна козметична марка. Не знам дали сте попадали на нея, в интернет се завъртя, в която един художник прави портрет на човека по неговото описание, след което прави портрет по описание на други хора на същия човек. Когато те описва някой друг, си много по-красив и всъщност си много имаш връзка със себе си, отколкото когато сам се описваш. Ние можем да сме изключително самокритични и това нещо много може да ни пречи в живота. И понякога, следвайки точно тази критична нотка в живота ни, избираме цветове, които подхранват нея, а не подхранват реалната ни красота. Абсолютно всеки човек е красив. Той е заложен, зададен красив. В Древна Гърция, още нещо ще спомена любопитно така, има едно понятие еудаймония, в което всъщност се съдържа идеята за това, че човек носи един потенциал за стремеж към щастие. И всъщност има стремеж да изпълни целия си потенциал през живота си. И затова древните гърци го виждат, че той се ражда като една златна статуетка. Обаче, има едно но. От първия момент на раждането ние почваме да се покриваме с глина. Защо? С идеята да се предпазим. Първо ни покриват родителите ни с глина, така да ни съхранят. После ние по навик продължаваме, после така обществото, културата понаслагва и ние в един момент се разхождаме като едни глинени човечета напред. И златото е останало дълбоко скрито. Вътре. И всъщност идеята е, че хубавата новина е, че тази златна статуетка не се губи.
Тоест, във всеки един от нас има една златна статуетка, която може да бъде разкрита и да бъде показана на всички. Ето ти сега толкова беше мила с тези комплименти, които ни прави. Аз не мога да се спра да те гледам. Но истината е, че това, когато ние разкриваме своята си красота в максимална степен, тя зарежда всички около нас и тя се връща към нас също и ни зарежда и нас самите и живота като цяло почва да цъфти. Значи сега толкова ме е яд, че си обляках тази риска, която много харесвам, но мислих за едно синьо сако или лаба жилетка, моля ми ги донеси, докато гледаме едни снимки, които сме подготвили, защото искам да те питам, щях ли да съм добре подбрала тези два цвята. Колебаех се какво да облека. Така както ти ме виждаш. Как обаче се стига до този цветови анализ индивидуален за всяка жена? Това, което ти можеш да правиш и да съветваш жените. Как се случва това исках да кажа. Ето сега ще дадем пример. Бързо ще искаш да преценя дали става или не става, но всъщност това е една така доста задълбочен анализ. Той продължава специално анализа на цветовете между 2 и 3 часа, индивидуално на всеки човек. И като добавим и анализа на стила, който завършва програмата по отношение на материи, кройки, десени, аксесуари на дрехите. Абсолютно всички тези компоненти имат значение за цялостната визия. И за тях още около 3 часа. И всъщност имаш около 6 часа индивидуален анализ на цветовете и стила на дрехите. Тук бързичко само ще искам да вметна, защото ти го обяви като женския стил. Не, това работи и за мъжете с абсолютно същата сила, но това е вметка отделна. Това има ли нещо общо с тена на кожата? Защото това си мислех. Правим този разговор в време, в което аз все още съм с моя морски тен. Може ли сега да ми направиш цветовия анализ, който да няма нищо общо след това с през зимата? Дали тена ще ни подведе? Не, няма да ни подведе, защото тена е естествена реакция. Да, благодаря. Това е единият цвят, за който исках да те питам, но те моля и синьото сако. Лененото сако. Добре. Добре. Да, защото се чудя, ако съм по-светла, погледни този цвят до мен, дали няма да е по-добър? Ами аз веднага мога да кажа... Знам, обаче... Не пришпорваш. Веднага ще кажа, че това е летен цвят. Това е така наречения пастелен, светъл и студен нюанс на розовото. Там говорим с такива категории. Ярки пастелни нюанси, наситени и светли и студени и топли. И ние прецизираме всъщност какви са твоите конкретни нюанси. Но моите нюанси като излъчване, като настроението, което нося, или моите нюанси на тена, на кожата, на косата ми, на очите ми? И вътрешното излъчване има значение и външната визия, т.е. характеристиките, които са ни зададени по природа. Говорим за по природа. Виж, показваме в момента цветовете. Това са ето както студени, топли, ярки, нали, пастелни. Два от зима и лято са студени, пролет и есен топли. Горе са ярките цветове, пролет и зима, долу са пастелните и така са на кръст съответно светли и наситени. Ето лято точно. Ето виждаме как изглеждат едни пролетни дрехи. Тоест те са много ярки, те са светли, обикновено са за хора, в чието излъчване доминира виталност. Те са много жизнени като излъчване. Какво значи пролетни цветове? Пролетни за пролетния сезон или за типа човек пролетен човек? Тип пролет. Човек тип пролет. Те се носят и през зимата, носят се и през всички сезони се носят. Въпросът е какъв е твоя тип, цветови тип. И това е тип пролет, дрехите, които съответстват на тип пролет. Добре, давайте следващото, колеги. Да, сега ще видим всъщност във всеки един. Ето тип лято. Пастелни. Тук преобладава нежност в излъчването. Когато има такава доминанта човек, когато усещаш неговото присъствие много деликатно, нежно, ефирно, добре да носи такива бомбони. Това е есен. Те са наситени, земни цветове, топли. Тук преобладава мекота, уютна енергия. Много уютна, приветлива. Така усещаме ги земни, стабилни, точно, много земни, топли и мъдри дори, като ги усещаме. И последният сезон, който сега ще видим, той е най-разпространен от всички, зима. Той се среща най-често и в България, и в света като цяло.
това е сезона, при който имаме доминанта в излъчването сила. Това означава силна енергия, висок интензитет на енергията. Най-енергичните хора, при тях имаме ярки, студени и наситени цветове. Те са много категорични, много първични цветове, ярко синьо, ярко червено, ярко жълто. Ето го, за което говориш. Да, това е едно така наречено сапфирово синьо. Да, мисля, че мисля, че този е по-близък до тебе, защото подозирам, че ако направим анализ, ще се окаже. Да, подозирам. Това няма нищо общо с зодията, значи, защото аз по зодия съм Лъв, това е огнен. Да, но нали знаеш, че в зодията има още 12 планети. Там е доста по-сложна ситуацията, отколкото само Слънчевия знак. Аз не съм специалист в тази област, но може да има и други неща, които преобладават вътре от хороскопа, затова не е винаги да изряваш знак и какво ли не. Сега нека да поговорим за тази прелест, която си донесла. Ето тук са всички сезони, които виждаме. Те са с по 33 представителни цвята всеки от тях. И така, тук можем да видим, това са определящите. Ето това са типовете, които правят. Това е типичният зимен нюанс. Това е лятно зелено, това всичко са зелени цветове, това е есенното зелено и това е пролетното зелено. Един от тях работи за теб, останалите не. Когато попита, зависи ли от тена на кожата. Значи има кожи, типове кожи, които имат много силен жълт тон вътре в тях. И когато сложиш топъл цвят близо до кожата, този тон веднага изпъква. Обаче, когато ти не си топъл сезон, реално такъв цветови тип, този жълт тон те кара да изглеждаш прежълтял и болен. И реално той всъщност доста влошава излъчването ти. И, примерно, абсолютно невъзможно е да излезеш без грим или просто излезеш пребледнял и болен. Как искам да намеря това бежево, което аз толкова харесвам, едно бежево екрю, което аз толкова харесвам, когато видя в магазина и когато го облеча, аз ще изчезвам. Тук долу е. Разбираш ли, все едно, ето ги, може би тук. Са някъде тия бежеви. Значи аз просто все едно ме няма. Но това не е Мартина. Тук са някъде тия бежеви. Толкова го харесвам и толкова благородно погледни. Това не съм аз. Това е защото е есенно, а пък на малко хора стоят. Това е нещо, което аз с моя опит съм научила. Но ето човек като теб, професионалист, може да обърне целият ми гардероб. И то не само като цвят, но и като кройки. Да, може. Нали? Да, и като материи, като десени. И всъщност ти не си мислиш, че аз така си хода от ранна детска възраст. Не, така съм развила този стил и с помощта на много приятели, които ме вдъхновяват около мен. Много е важно човек да получи обратна връзка. Първо, за да се види наистина красив. Защото сме свикнали през живота си да слушаме много критика за себе си. В това студио едно такъв метод му дава възможност да се види много по-обективно и от един човек, който не го познава, ако има и други хора в групата, той ще получи много позитивна обратна връзка от една страна. А от друга страна, той може да научи много други работи, които всъщност до сега въобще не е допускал, че могат да му отиват да ги изпробва. Особено при анализа на стила, ти обличаш дрехи, дето никога в живота си може да не си посягала към тях, защото така по презумпция си мислиш, че не ти отиват. А се оказа, че те ти стоят разкошно, а поради някаква такава или емоционален блокаж, или собствена забрана вътрешна, ти не стигаш до тях. Някой ни е казал, това рейтата не са за дебел човек. Ето, това може да е точно обратно. Такива генерализации не работят. Много е важна индивидуалността. Времето ни свърши. Надявам се, че това е само начало на нашите срещи. Ще очаквам, разбира се, обратна връзка от нашите зрители. За нас това е страшно важно. Дали ви е интересно да продължаваме тази тема, да разговаряме, защото може да отидем напред към кройките, да опитаме да правим такъв цветови анализ пред вас, за да разберете някои от тънкостите, които вече моята гостенка е научила. И ако тя така добра да ни ги предаде, само трябва да ни пишете, че искате да продължим тези срещи. Много ти благодаря. Сигурна съм, че ще има интерес към такива наши следващи разговори. И аз много благодаря.